Скъпи мъже, ще ви издам една тайна, но е строго секретно. Знаете ли какво иска всяка жена за Коледа? За какво мечтае тя? Познайте. Гривна картие. Не, това е супер скучно. Кой иска гривна картие? Всяка втора я има. Добре, какво друго може да иска всяка жена? Чисто нов Мерцедес. Не, и това е супер тривиално. И това всяка втора го има. Знаете ли, скъпи мъже, за какво си мечтае всяка дама? Ето за това. Прахосмокачка Onsen K7 от Eltron Max. Елате да ви покажа какво правя с нея. Никога до момента не съм имала нищо по-ефективно за почистване вкъщи. С нея почиствам бързо, лесно, ефективно и ми остава време да правя по-приятни неща. Ето го това бижу в пълния му блясък. Тази прахосмокачка е меко казано уникална, защото има турбочетка с вградени LED светлини, така че да достигате и до най-трудно достъпните места. Супер мощна батерия, която издържа до над 40 минути, 5-степенна филтрация на въздуха, HEPA филтър, който убива акари, вируси и микроби и е много лека, само килограми 200, така че дори жена ви да не тренира, няма да е проблем. Маневрене е, достигате навсякъде, има много приставки, включително и за дълбоко почистване на мебели. Контейнер, който може да почистите само с едно натискане на бутона и хиляди доволни клиенти. В момента може да я вземете на супер апетитна цена. Вместо 580 лева с промокод TikTok на сайта на eltromax.com може да получите Onsen K7 само за 189 лева. Съветвам ви да не губите време, а бързо да отидете на сайта на eltromax.com, където да направите своята поръчка, тъй като количествата са силно ограничени. И съжалявам, ако няма да има един останал брой за вас. Напишете отдолу в коментарите, за какво мечтаете вие за Коледа.